Ако търсите забавна настолна игра за своите деца, играчките имаме страхотно предложение за вас. Това е играта Детско представление. Това е една забавна игра с имитация и пантомима за деца. Подходяща е от 2 до 6 играчи. Включва тази дъска. Имаме съответно пионки, зарче и карти. Целта на играта е, без да се назовава конкретно действие или предмет, децата да го имитират по свой начин, като за целта използват тези включени в комплекта карти. Например, имаме с дейности, имаме предмети, имаме животни. Без да се назовава конкретно дадено действие или предмет, децата трябва да го имитират с движения или с звуци. Това са допустимите варианти. Това е наистина една много забавна и креативна игра, която развива въображението на децата и съответно е много весела, така че може и вие да се включите в нея. Ако търсите такава прекрасна и забавна за децата игра, заповядайте при нас в играчките, където може да я закупите. Очакваме ви!